момента с Никола започнахме да снимаме на Land Or Die, така да мога да представя питание. Аз абонирам за канал. Какъвто самолет, бе! Да го видим. Папи! Така. Така. Делата да видим. Трябва да качим малко. Не. This is Air Traffic Control Tower responding to Bacon Airlines, Flight 067. You're clear to make your emergency Дай, брат, landing at защо the бе? nearest Защо airport. сексевам бе? Защо I'll be on the бе? radio for important updates, so don't forget to check your messages. Чао. Fly safe. Ей, браточка. Врата, голяма врата е! Watch your step. Сантомир, добре, кажи здрасти. Здрасти. Ще играем на нея. Ако искате още такива, се преснете лайк бутона и се абонирайте за канала. Ами да, хора. Почваме. Да, Никола си е създал и той собствен канал, да... Ти между другото, Спокойно. Да, аз това е моят самолет. Ама я, че сме на голям, защото ония беше по-удобен. Кой самолет? Твоя. Да. Ония малки. Така. А то тук Коста! Двигателя! Двигателя е във огън! Никола! ще умрем хора! Паднах! Хора, помощ! Хора! Аз седнах на една седалка! Аз умирам! Аз седнах на една седалка някакси! Трябва да си скоча по километър! Ние може да ревайваме май така безкрайно, май. Аз по-умрах и аз. Да, започваме от начало. Доста сме зле. Тук нищо не сте видяли, просто малко объркахме. Играта ни изненада, като се зачудих. Да. Така че... Разбрахме. Сега ние разбрахме, че това се отключва, а туалета се отпусва с такова. Значи ще вземем едно такова. Чакай да чуем оня... виж, тук има надолу, бе, Никола. Виж, тук е тока. Никола, натисни радиото, може би. Аз преди малко по-натисна. Моля би сега започакай малко. Идвам, че ме боли кръста. I'll be on the radio for important updates, so don't forget to check your messages. Fly safe. Ама така... Никола, така иска да види много бързо бензина. Или пък я? Сега аз викам да заведем малко наляво. Да, изкараме пак напред. Я прави 360 градусово. Кога трябва да изчистим, бе? Човека се ревачи. Ами не бе, направи 360 градуса, може ли? Я слажа. Добре, че аз да направя. Да, отиви да се срещам. Ево, тук аз махна човека. Вижте хора как сега ще махна този човек, защото като умрял не ми трябва. Въртим бат 360 градуса. Много долу, седнах върху него и той изпадна. Давай! Чека на хората да се седнат по местата. Tower to Bacon Air, I май не можем повече. Повече от това не можем. Now there's a plane flying straight towards you. Keep an eye on your radar to avoid a crash. Има друг самолет пред нас! Бате, добре, че се завъртях. Tower to Bacon Air, the Space Force just announced that a giant Питам asteroid is се! about to hit Бързо, the най-много! planet. I would brace for impact Ето if бе, I were you. сега вдигам 800 км. Давай сега поправим на зелен пуски. Бате, тук, защото нас ми найде самолет. Чакай, искам да видя код.
Ами Не да. съм хората. Вижда хората им е станало лошо. А, ето говориш с хората, окей. Много му е напитати лошо. Да, окей. Не говоря си с хората. Ой, на тебе ли? Тя си... А аз си говоря с хората, май. Devarage. Какво съм? Има астероиди! Бира тока, Никола! Тока! Бърго, отивай! Никола, стани бързо! Чакай да завърта на дясно. Макс. Чакай малко, стани бързо! Стани бързо да оправя аз някои неща. То аз... What? What's the matter? Ние сме много проки. Игра, гледай какво правим. Така, единия от нас, аз ще викам половината, като напиш, че има метеороиди, че трябва май да избягвам метеороидите. Бе, ние сме бая простички. Добре, да, да. Значи, метеороидите трябва да ги избягваме, когато има. А когато не е хубаво, когато не е хубаво, пускам читачка. Control tower, responding to Bacon Airlines, flight 067. You're clear to make your emergency landing at the nearest airport. I'll be on the Готово. radio for important updates, so don't forget to check your messages. Fly safe. Господин Зака, да дойда. Къде сте? Добре, сега взема ето това. Взех някакъв пожарогасител. Копа е той? Не става. Окей. Майкато има огън. Майкато... О, аз какво направи, бе? Има! Бързо, бе! Никола, отстрани има с въздух, с задуши се, ако не влезе до 20 секунди. Или по-малко. Колко имаш? Чакай на хората да не се по местата, да е безразборно. Може да се разхождат безплатно. На стана и може. Заповядайте храна, господине. Спокойно, не бъдете стресиран. Никола, давай храна на пътниците. Че гладни са. Тия, които само тия, които са стресирани. Аз давам на тебата на храна. Къде я ги знам, някъде. Не, нашем ще е. Ами да, бе, те може бе, ако са гладни. Аз трябва да поръчам още яденце. Така за... Да, бе, гъл. Някой може да им си съре, бе. 50 евро струва храната. Да, бе, купил съм, бе, зарадил съм бе. Good news, Bacon Air. Weather reports are showing calm and clear skies. Храната май е дошла. Тя храната идва със самолет ли, бе? Аз ще. Се задуша? Се задушим. Пише въздух. Еми там на хората, бе, тя е зарадена вече. Ти е заради, бе. Имаме 15 яден. Аз имам момент 3. Браво. Аз викам да купим едно магазин, че да имаме за всеки. Бе, ние имаме, не ни трябва. Да имам. Да, не го е.
Tower to Bacon Air. It looks like you've got some cloudy weather up ahead. Just expect some reduced visibility while flying, pilot. Over and out. Айде да влиза въздух, малко. Затворя, бе, се задушат, бе! Коля, врата, къде ще отворя, бе? Да. Тук за пъти 6. Че хора. Я има... Радиото ни говори. Tower to Bacon Да, бе, знам, бе, аз ще свършвах храната от бензина. Да не вземем да катастрофираме. Че... Не, че помогна. Не бе, остави да се разхождат, че така мога да умра. Бе, аз наливам, бе. Нафта. Е, само толкова ли бе спеши нафта? Отивам! Какво се щупило, бе? Чай да се задуша. Чай да взема една туба с нафта. Бързо, бягай, че трябва да преливаме нафта. Ето има бе, нафта. Бързо отивам да... Ама не дай нагоре, че ще се изръса, бе. Наливаме. Никога се падна! Ама, защо ще ги накара да седнат, бе? Да, не си. Ива, аз ще им да Абе, Никола включи автопилот, бе! Как ще щупим, бе? Ти ме да караш. Бързо трябва да го поправя. Карай бързо, Никола. Бързо. Никола, дай малко нагоре. Давай, отивам да го поправям. If I can survive a high noon standoff, I can shoot. If I can survive a high... Тя се може да движа, бе. Автопилота щупен, чай го поправя. Да. Защо не иска да става? Аз съм ми казал да става. Autopilot restored. Е, сега пазарите може ход, как си искате. Бата. Слагам това. Nobody... Трябва хората. I'm sure our friends here have a plan, right? Господин, успокойте се. Лудничат каква са тия, Никола. Чай ще поговоря с тях. You should see how far I can hawk to a mass spit. Абе, да, кажи го малко напред. Той човек отида да яде. Има хора, които са стресирани. Не бе, спри лъхта, бе! Париж хората така се стресират. Има много стресирани хора. Господин, ето ви ядене. Excuse me. Аз съм стресиран, чакай. Побравих се. No! Бата един човек да тръгна по връща. Отива му носи ядене. Да, трябва да си говориш с хората, Никола. Говориш с хората, на които им е лошо. Един се пукне! Ето, господин, ясне! You should see how far I can hawk to a mass. Говори с хората, които са пукнат. Excuse me, partner. Can I switch? Ама нещо да не се е счупило, бе. Бабе, столно толкова нависоко, бе! Гачен ключ. Счупило се е нещо. Имам да видя в
в кабинка. Tower to Bacon Air. It looks like you've got some cloudy weather up ahead. Just expect some reduced Брат, visibility. не излизаш навън, че има много силен вятър. Over and out. Това черна дупка ли? Да, верно. А я кажи се. Не дай просто вика да си ходя. Баба, да, умрял. Туалетната си! Отива! Да, си. Никола, ти си говори с хората, че са покясни. Къде са? Има някакъв в паника където. Can you fix me a Просто отиваш fresh и си говориш с тях. Ето по Коя е туалетна е запушена, бе? тойлет. А тия хора ще отидеш в туалетна. On fire. Ето е тоалетната. Двигателя е в огън, Никола! Отивам да го гаса. Кой е двигател? Той е. Се изгори! Гаси! Къде са пожарчета? Ето го! Ой, гаси го. Уху! Там има навсякъде. Бе, затвори вратата, бе! Никола говори с хората, че дава им храна да ядат, дава им да ядат храна. Excuse me, partner. Дава им храна, че те са умрат от глад. There's a snake in my boot. Братчет, трябва да поръчаме храна. Те са пукнат. Са трябва да ядат земята бързо. Добре, така храни. Ще ядат паркета, внимавай. Самолета е ефтин. Без това. Прозорец е чупен. Decreasing. Прозорец. О, Отива го. на стенека, я го им хора. Вижте как. Къде е чупен прозореца? Не знам, но няма двама човека. Поправям прозорец. Кой има тук надолу? Да, надолу е ток. Power down. Tower to Bacon Air. New Аз closure бих в now. туалетата. Нямаме нафта. Бързо отивам да пресъхъста. Айде едно. Червеното е, нали? Да, червеното, ама аз взимам малката нафта. Бързо отиви да попаш туалетната, да се взема да се ходи да попи. Да, аз презареждам. Да, остави ме, аз презареждам. Ама няма да, дай ми. Там е заредено с нафта. Така от дясно може би. Така от дясно. Дай презареждай го. Ръчичката отстрани. Колко нафта има? Не е хабичела. Дай да повече умрем. Стига. От другата страна да имат... Аз зачат. Няма там. Трябва да освобода туалетната иначе. Генева, аз си говоря с хора. Давай, ти си говори с хората и им давай яда. То няма никой говори. Давай им яда. Има гладни. Да, как да няма гладни, бе, човек? Ние нямаме храна. Ами, остава, бе. Обаче ние сме много нависоко и аз почвам да се слушам. Good news, Bacon Air. Weather reports are showing calm and clear skies Pull ahead. up. Enjoy the smooth ride. Никола, бате, You're almost ready слизаме, to бате. land, pilot. Once you see the guidance Da! rings, make sure to deploy your landing gear, reduce your speed, and keep the plane nice and steady to ensure a smooth landing. Аз кацнах. Just like you've trained all these years. Landing gear deployed. С нивото. Слизане до лодка, давай това видео. Къде сме? Какво стана? Какво? Ти ни заби!
Давай реплей. Еми хора, до тук приключвам с това видео. Наистина, надявам се ви е харесал. Абонирайте за канал, пръстете на чао от мен.